Небето над Пекин бе чисто и светло, както никога през последните години на индустриален подем на страната. Вечерта преди парада в атмосферата са били изстреляни химически вещества. Те предизвикаха лек дъжд, който изми града и изчисти въздуха за празника. Китайската култура и цивилизация имат 5000 годишна история и сега ние всички заедно градим нашето настояще. За 60 години 3 поколения комунистически лидери – Мао Цзедун, Дън Сяопин и Цян Цземин изведоха страната до тук. Президентът бе облечен в същия тип куртки, каквито са носили Мао и поколения наред комунисти в Китай. На същия площад, точно преди 6 десетилетия, Мао Цзедун обявява създаването на комунистически Китай. Обявявам създаването на Китайска народна република. Народната република измина сложен път през тези години, за да се превърне от огромна бедна страна в третата по мащаби след американската и японската икономика в света. След десетилетията на яростен комунизъм по време на културната революция, в края на 70-те години под ръководството на Дън Сяопин, икономиката започна да се ориентира към пазарните принципи. Поднебесната империя днес получливо експериментира съчетаването на централизирано ръководство на комунистическата партия с пазарна в голяма степен икономика. Нерешени остават проблеми, като най-малко 120 милиона безработни селени, които се стичат към градовете, индустриалното замърсяване, конфликтите с етническите и религиозните малцинства.